Мащабна данъчна измама за 6 милиона лева разкриха при спецоперация МВР, прокуратурата и агенцията по приходите. Измамата ставала чрез внос и продажба на луксозни лизингови коли от Западна Европа. В нея участвали поредица кухи фирми и счетоводни къщи. Вижте обобщението. Мащабната група за ДДС измами е действала поне година, смятат разследващите. Щетата, която групата е нанесла с дейността си за държавния бюджет, надхвърля 6 милиона лева. Схемата е позната, но за пръв път в такива мащаби сочат данните до момента. Става въпрос за избягване на ДДС при внос на луксозни автомобили. Има проблем при вноса на автомобили и избягването на данъчен кредит. Според данъчните, луксозните коли и товарни автомобили са купувани от търговци в Западна Европа. У нас се внасят от кухи фирми, които имат дейност само по документи. Те създават нужните условия да искат връщане на ДДС, уж платено при покупката на колата. Кухото дружество от своя страна продава возилото на напълно легитимна компания. Реалният икономически живот, дружествата, които реално договарят тези автомобили, следва да декларират вътреобщностно придобиване и съответно да начислят 20% ДДС, което в последствие следва да бъде внесен в бюджета. В четвъртък разследващите влизат в офис на една от големите лизингови компании в София. Правим си всички необходими проверки, както по отношение на компанията, от която изкупуваме автомобилите, така и по отношение на лизингополучателите. Това е абсолютно стандартна процедура, доколкото това е възможно от официални източници. Оттам нататък не е наша работа да водим разследвания. Разследващите се усъмняват документооборота на няколко фирми по веригата и следват претърсвания в счетоводни кантори. Имаме доказана връзка с реални такива фирми, които задържат за себе си ДДС-то или по-точно го приспадат от своята реална търговска дейност, насочвайки приходната администрация да го търсят там, където няма да бъде намерено въпросното ДДС. Иззети са множество компютри, документи и електронни подписи. Разпитват се свидетели, като тепърва ще се изяснява дали канторите са знаели за ДДС измамата. А управителите на кухите дружества, както обикновено, били социално слаби и неграмотни хора. Имаме темата сега тук в студиото, заедно с Пламен Донев, преподавател по данъчно облагане в УНСС. Очакваме господин Дунев, с когото в момента не може да се свържим. Имахме така, плана беше да го включим от разстояние, но не е ясно дали това ще стане. Така че, господин Донев, да си започнем с вас разговора и да влезем в детайлите. Тази схема изненадваща ли е, нова ли е, нещо ново ли е като явление или напротив, такива схеми са известни от преди години? Добро утро, първо. Добро утро, да. Абсолютно стандартна схема, бих казал базисна схема за ДДС измама. Следва на първо място да обърне внимание, че тук говорим за източване на ДДС от държавния бюджет, а не укриване на някакви обороти. Това са две много различни... Тоест ще стигнем до темата с негативния ефект над държавната хазна. Да, просто искам от сега да отбележа, че говорим за едно по същество престъпление, тъй като ако наистина се докаже, че това е някаква измамна схема, това означава, че от бюджета се източва ДДС, което е било внесено от коректни данъкоплатци и се източва от една престъпна група, така както беше представено от органите в това малко объркано, тази на пресконференция и те казаха, че става въпрос за 6 милиона лева като ефект от тази схема. Отново повтарям, че това е доста стандартна и базисна схема на данъчна измама, така наречения липсващ търговец. Те го нарекоха, мисля, в пресконференцията си фирма с нереална дейност или нещо. Куха фирма. Кухи фирми, така, да, за същото говорим. Тоест, това са фирми, които всъщност декларират своето ДДС задължение, но не го заплащат и цялата схема е с тази идея. Фирмата, която дължи сумата на ДДС, да не го плати в бюджета, а друга фирма да тегли данъчен кредит, което е именно източването на пари от бюджет. Къде са счетоводните къщи в цялата тази схема? Аз чух, че бяха посочени като основни обвиняеми, но това далеч не е практиката. За да говорим за престъпна ДДС схема, означава да има оговорка между фирмите, които участват в тази схема. Счетоводителят може да е запознат, счетоводителят може и да не е запознат. Работа на счетоводителя да отчете фактурата и да я включи в дневниците по ДДС. Всъщност лицата, които винаги присъстват в такава схема, от поне това, което ми е известно до момента, по схеми, по които е работено, е служител на данъчната администрация. Аз не го чух по време на пресконференцията. По принцип винаги участва служител на данъчната администрация, чиято роля е да предпази
престъпната схема от ранно откриване и противодействие от страна данъчните органи. Може ли тази схема да се осъществи без намесено лице от данъчната администрация? Много по-трудно и много по-рано ще бъде разкрит. Ако трябва да се върнем към финансовия ефект, 6 милиона лева в момента се представя като много голяма схема, като голям пробив, но всъщност на оценения обща щета за държавния бюджет в размер на поне 1 милиард лева, тази сума е от типа на 0,5%, т.е. крайно несъществена. Ако има ранно противодействие на подобни схеми, щетата като държавни приходи ще бъде далеч по-ниска. Смятате ли, че тези 6 милиона лева всъщност могат да са много повече милиони, които просто не са били установени на време? Разбира се, точно това казвам. Нали? От всякакви такива схеми, не само в сферата. Тоест, според вас може да стигне щетата до 1 милиард, това, което споменахте преди малко, с оглед нарастването на това число. Имам предвид следното, че тези престъпни схеми съществуват в най-различни индустрии. В момента се говори за автомобили и камиони, ли, да. Казаха. Това е просто един пример. Схемата съществува във всякакви индустрии. Аз казвам оценена, много приблизително оценена обща щета на годишна база за поне 1 милиард лева. В този смисъл, ако сега се концентрираме само върху тази индустрия и тази стойност от 6 милиона, и до този момент аз не си спомням да има такава голяма пресконференция, един вид да се покаже, че се борим с проблема, ние реално се борим с ефект около 1% от общата щета. Другите 99, други не ги докосваме. Замислих се, това някаква тенденция ли е? Тоест, можем ли да разсъждаваме над ситуацията, че тази схема и други подобни на нея съществуват с години и от години наред парите на държавата, т.е. държавата е ощетявана? Точно за това става въпрос. Схемата съществува, откакто изобщо съществува ДДС системата и по-точно сделките между държави в рамките на Европейския съюз. Тъй като проблема е характерен, то е така част от присъщите слабости на сега функционираща ДДС система, когато една стока минава поне по документи границата на две държави от Европейския съюз, не се начислява реално ДДС от доставчика към купувача. Трябва да има самоначисляване. Това обръщане на принципа от нормално начисляване към самоначисляване създава възможност за подобни данъчни измами. Те съществуват и в Западна Европа. Те не са създадени от българските престъпни организации. Те съществуват от десетилетия. Мисля, че около 30 години съществува сегашната система на ДДС. Просто България е една от държавите, където така са по-широко застъпени, но не сме на първо място като ДДС измами. Така литературата показва, че на първо място държави като Румъния, Италия, Гърция. Ами там някъде след тях. На първите места сме. Но не на първо място, което се но пак... не на първо, добре. Харесва ми, че имате оптимизъм така и желание да говорим по-скоро в позитивната посока, макар и в класация, която също своеобразно оглавяваме, но не на първо място. Господин Дунев, виждам, че изгря вече отстрани тук на монитора. Румен Дунев, автомобилен състезател, човек, от чиято експертиза черпим в различни теми. Даже май сега за първи път, господин Дунев, ви позиционираме в такава тема, но съм убедена, че има какво да кажете. Здравейте! Здравейте и добро утро! Чудесна ми е връзката. Да, има какво да кажа, тъй като ощетяването на държавата в вида, в който колегата в студиото я представи, е само една част от общата картина. Аз давайте другата считам, част. Че чисто бизнес гледна точка, голяма част от фирмите, които работят и внасят автомобили по коректния и добрия начин, заплащат всички свои такси, остават малко ощетени от липсата и намесата на държавата, защото тяхната продукция, изнесена на пазара, е с едни 20-30% по-скъпа и те реално не са конкурентни на пазара. Това води до измисленето на нови и други схеми на внасяне автомобили от трети страни, които по време на минаване през митническия контрол се занижават значително техните стойности, което от твоя страна отново носи едни така вреди на бюджета на държавата. Тоест, дайте да обобщим само според вас. Държавата също носи вина заради това, което отразяваме, тези схеми, това, поради своето да собствено поведение. Реален контрол и се стига до такива фиктивни сделки, невнасяне на ДДС, поставя чисто бизнес фирмите в неравностойно положение
и всяка една от тях търси други начини и методи, за да може да изкара на пазара, на българския пазар, конкурентна продукция. Добре. В случай автомобил. Интересно ми е тук, господин Донев, какво ще каже, защото следващите ми въпроси към вас бяха именно такива. Лостовете на държавата се справя с такива схеми. Има ли достатъчно контрол? Господин Донев ме изпревари и каза, че според него реален контрол. Не знам дали мога да ви обобщя, господин Донев, че липсва изобщо или е недостатъчен. Ами, както при сделките с недвижими имоти, има така наречената данъчна оценка, под която бъдещия собственик на автомобил не може, на имот не може да я закупи. Така при автомобилите, преди да се изповяда сделката при нотариус, да, има така наречената застрахователна оценка, която държавата е предвидила, и под тази застрахователна оценка автомобила не може да бъде продаден. За съжаление, съществуват естествено лоши практики, отворени вратички, в които се изваждат документи, че автомобилът е с счупен двигател, счупена скоростна кутия, запалена инсталация и така нататък, което прави икономическата стойност на автомобила, така представен пред държавата, значително по-нисък, и отново има пробиви дори в застрахователните оценки. Така че трябва да се мисли в тая посока, за да може да се защитат търговците на автомобили, които са коректни, които спазват и внасят всички такси и данъци към бюджета. Добре, господин Донев, давайте сега вие по повод контрола. Първо да кажа, че това, за което говори господин Донев, то е вярно, но то касае проблема с укриването на обороти, което е друг данъчен проблем и няма връзка с разкритата ДДС измама. Да, схема. Да. Господин Донев каза, нали, за занижени цени. Да, това са проблеми, но измамата, за която с вас започнахме да говорим, касае нещо друго. По веригата от фирми, едната фирма тегли ДДС от бюджета, другата не го внася. И вместо да има неутрален ефект, защото когато една фирма продава на друга фирма, ползва се данъчен кредит и нетен ефект за бюджета е нула, истински ДДС приход постъпва тогава, когато автомобила в случая бъде продаден на крайно лице, клиент физическо лице, което няма право на данъчен кредит. Но между фирмите, вместо ефекта да е нула, има източване на средства от държавния бюджет. И каква е крайната цена към клиента за целите на тази схема, да кажем, няма никакво значение. Тук не говорим за невнасене на ДДС, а говорим за източване. За кражба на ДДС от бюджета. Да, за това говорим. И друг един коментар. Сега ние някакси презюмираме, че наистина става въпрос за измамна схема, в която участва и споменаха някаква лизингова фирма. Това не е ясно дали е така. През годините НАП, нали, говорите за контролни органи, ето точно НАП е контролния, да, орган, многократно се опитва да прилага така наречения режим на солидарна ДДС отговорност. Това е член 177 от Закона за данъка върху добавената стойност. Често пъти катастрофира в съда. Когато съда казва, контролните органи трябва да докажете, че фирмата, на която отказвате данъчен кредит, е знаела или е била длъжна да знае, че участва в престъпна схема. Много често контролните органи не успяват да докажат. И защо слава Богу, обаче? Защото... Ами, ето да вземем... Какви са възможните хипотези? Имаме проблем с работата на данъчните и не могат да докажат едно или друго. Или Б, това много трудно се доказва, почти невъзможно. И едното и другото е. Проблем в ефективността на контролните органи има във всички посоки. Не само по отношение на ДДС измами, във всички посоки. Но ето, сега се похвалиха, че са изели комуникация, компютри и така нататък. Да. Ако тази комуникация, имейли, става ясно, че между двете фирми, тази, която не си е внесла ДДС-то, и лизинговата компания, има съглашателство, или как да го нарека, ето ви едно доказателство, че фирмата е знаела. Но много често такива доказателства няма, а и реално фирмата е невинна. Каза някой в интервю преди малко, преди да започне нашия разговор, ама ние си проверяваме нашите контрагенти по нормалната ни бизнес практика, какво повече трябва да направим. И това е коректна позиция. Това е коректна позиция. Не можем да презюмираме, че фирми, които са нормални търговци, изпълняват своите данъчни задължения, те трябва да отговарят за престъпленията на други фирми. Моля ви, само кажете и държавата. Доколко държавата, вие споменахте контролните и органи, има ли какво нещо допълнително да се направи, за да се упражнява адекватен контрол, реален контрол, както го нарече господин Дунев? Да, проблема не е в законодателната рамка, тя е такава, каквато е и следва Европейската ДДС директива. Проблема е в ефективното функциониране на контролните органи и, как да кажа, и вътрешния контрол в рамките на НАП, тъй като, както ви казах, винаги или почти винаги данъчен служител участва в тези престъпни схеми. И това е работа на НАП да си го открие и да си отстранява тези случаи.
да противодейства. Добре, господин Дънев, вашите финални коментарни думички по отношение на тази схема. Има разлика наистина между това да внасяме ДДС и да източваме ДДС от държавата. Тук съм съгласна с господин Донев. И аз съм на 100% съгласен. Това, че трябва да се упражнява контрол от държавата, също го подкрепям, за да може, пак казвам, фирмите, чисто бизнес, да са поставени при едни и същи условия на пазара в България. Но контрола не трябва да залита в другата крайност, да прави бизнеса с продажбата на автомобили много труден, подобно на крайностите, в които държавата мина при регулиране на продажбата на лекарства от аптеките. От едната крайност отиде в другата крайност и вече дори нормални хапчета, които всеки един човек преди това е взимал от аптеката, вече не може да ги вземе без електронна рецепта, затруднения и страшно много неща. Просто нека, аз съм за да има контрол, но държавата не трябва да изпада в такава крайност, че да затруднява търговците, да убие голяма част от малките търговци на продажба това, на автомобили. Това, което каза и господин Дон. Всичко трябва да е добре премислено. Мерките трябва да има, но те да са добре премислени, умерени, да са насочени против измамите, но не против бизнеса на търговците с автомобили. Благодаря ви, господин Дунев, за този разговор, за това включване. Очакваме ви следващия път в студиото. Надявам се по-добри новини. Господин Донев, финално изречение, ако трябва да кажете по отношение на цялата тази сюжетна линия. Стандартна схема за данъчна измама на не особено голям размер и за да се създаде наистина в обществото впечатление, че се работи като противодействие на тези измами, трябва да виждаме всеки месец подобно разбиване на престъпни групи. А не веднъж. А не веднъж, на няколко години. Месеца. Или на години. Години. Даже да. Години. Благодаря ви за откровения разговор, господин Донев. Уважаеми зрители, това е по тази тема за сега. Разбира се, следим в новините при нов развой на събитията. След малко поглеждаме към бюджета за до година. Знаете, сблъсък между синдикати, работодатели и властта. Работодателите категорично заявиха, че няма да подкрепят бюджета за 2024 година. Аргументите им след малко в студиото.